Днес беше ден 1 от предсезонните тестове с Scrum Motorsport. Симулирахме както на сухо, така и на мокро, защото утре се очакват валежи. Ще се видим на пистата. Вече сме на пистата в Кремона. Ден 1 от тестовете на пистата приключиха. Имахме сухи, както и мокри сесии, както се очакваше. Много смесени условия. На първи завой успях да се завъртя 2 пъти с 160. Също така се завъртях и тук. Има още върху какво да подобряваме, но по това ще работим в утрешния ден. Приключиха първите предсезонни тестове с Scrum Motorsport на пистата Кремона. Условията бяха много променливи. Първия ден имаше малко сухи сесии, втория ден беше изцяло на мокро, като следобед валя много дъжд. Излетях няколко пъти от пистата, но това ми помогна да науча къде е лимита. Подобрих траекториите, точките за спиране, ускорение и със следващите тестове се надявам да надградя това, което научих тези дни. Ще се видим в следващото видео.
Приключиха Аха. Ще го бърках 5 пъти. 2 дни. Дните в Чакай. Където като имахме топли, не топли, глупости.